Здравейте! Правя ви в момента видео. В момента сме на плажа в Ягода и си прикарваме страхотно. Имаме страхотни кюфтета и кебабчета, които след малко ще хапнем и вижте колко са гладни нашите деца. Продължаваме с снимките да видим къде ни е следващата маса. Леле, Калчо направо ще ме излапа. Калчо, много ли си гладен? Кажете, Лело. Много си гладен. Да, ти много се измори на басейна. Ачко, вкусно ли? Добре, всичко ще изпапкаш, нали? Всичко ще изядете, защото ако не го изядете, къде ще го пускаме? Не знам, в гърбовете ви. Едно време в детската градина така ме заплашваха. Нашата ме заплашва. Нали? Казаха ми... Ще взети яденето, гърба и така се очувате така спече. Точно така. И на мен така ми казваха. Еми чакайте, правят го, приготвят го. Ти можеш да папаш. Не, аз ще чакам. They are waiting because of you. They want your plate to come and after that they will eat. Yes. Hello! Hello, Ado. We are having fun here. Yes. We have a great time together. They give her, No way. Why? This house. Hello, Diana. Hello. Oh, I'm on video. Hi. This year you're here finally. Fun at the pool. Yes. Toshko is here and Gopi. Gopi is here too. Здрасти. И Hello. Стефани е тук. Здрасти, Стефани. Нали ще папкаш? Here. Ето страхотния басейн, на който сме в момента. Страхотно е, защото има много трева и много място за нас да играем. Другия път ще си донесем топките. Шерите футбол. Ще играем волейбол и ще се къпим и в големия басейн, защото сега е малко празен, ама ние няма да скачаме в него. Закъсняваш.